Имате ли нужда от асистенция с микрофоните? Мисля, че не. Добре. Благодариме. Здравейте и добър вечер. Знаете ли кое е най-популярното женско име в древността? Добре. Тук имаме ли Марии? Добре. Виждам две. Окей. Оказва се всъщност, че всяка четвърта жена се е казвала Мария. И това мен доста ме обърква, когато си чета Библията, защото когато се натъкна на история, в която фигурира Мария, винаги се питам за коя Мария става въпрос. В Новия Завет, в Евангелието, са споменати 6 Марии. Мария, майката на Христос, Мария, майката на малкия Яков, майката на Марк, Мария Клеопова, Мария Магдалена и Мария от Витания. Днеска ние ще разгледаме историята на Мария от Витания. Така, всъщност, тази история, която ще разгледаме, се споменава в 3 от Евангелията, Матей, Марк и Йоан. Като ние ще прочетеме пасажа от Йоан и там се пропуска една важна подробност, която е именно, цитирам думите на Христос. Истина ви казвам, където и да се проповядва това Евангелие по целия свят, ще се разказва и за това, което тя извърши, т.е. Мария, и ще се припомня за нея. И... да. Забравихме да подготвим пасажа. Чуваме ли се? Да, се чуваме. Чакай. Супер, мерси. Добре, а 6 дни преди Пасха... Да, чета Йоан 12 глава, съжалявам, първи стих. 6 дни преди Пасха Исус дойде във Витания, където беше Лазар, когато той възкреси от мъртвите. Там му приготвиха вечеря и Марта прислужваше, а Лазар беше един от тези, които седяха с него на трапезата. Тогава Мария, като взе една литра миро или един литър миро от чист и скъпоценен нард, помаза нозете на Исус и с косата си ги избърса и къщата се изпълни с аромат от мирото. Но един от учениците му, Юда Искариотски, който щеше да го предаде, каза: защо не се продаде това миро, или защо не се продаде това миро за 300 динария, за да се раздадат на сиромасите? А това каза не защото го беше грижа за сиромасите, а защото беше крадец и като държеше касата, вземаше от това, което пускаха в нея. Тогава Исус каза: оставете я, понеже го е запазила за деня на погребението ми. Сиромасите винаги се намират между вас, но аз не съм всякога между вас. А голямо множество от юдеите узнаха, че е там и дойдоха не само заради Исус, но за да видят и Лазар, когато той възкреси от мъртвите. А главните свещеници се наговориха да убият и Лазар, защото поради него много юдеи се отдръпнаха от тях и вярваха в Исус. Така, за Мария от Витания се споменава на още две места. Първото е в Лука, което ще прочета след малко. И второто е, всъщност, предишната глава на това, което прочетохме в Йоан 11 глава, където Христос възкресява Лазар. И там се срещаме. Също, Мария от Витания е сестрата на Марта или сестрата също на Лазар. Така че там също се споменават, сами малко по-късно ще ни прочете. Сега чета Лука 10 глава от 38 до 42 стих, за да видим всъщност по какъв начин Христос се среща с тези жени. И като вървяха по пътя, той влезе в едно село и някоя си жена на име Марта го прие у дома си. Тя имаше сестра на име Мария, която седна при нозете на Господа и слушаше Словото му. А Марта, понеже се улисваше в голямо шетане, пристъпи и каза: Господи, не те ли е грижа, че сестра ми ме остави сама да прислужвам?
Кажи да ми помогне, но Господ отговори: Марто, Марто, ти се грижиш и безпокоиш за много неща, но едно е потребно и Мария избра добрата част, която няма да се отнеме от нея. И така, сами ще ни разкрия малко повече за персонажа на Мария. Сега? 1, 2, 3. Няма. Вътре трябва. Чуваме ли се? Да. Добре, страхотно. Добре, след малкото прекъсване, ние се така надявахме с теб, че да има Марии днеска. И поне по мой, това, което виждам, има много скъпи Марии тук в тази зала за мен. И това е чудесно, защото Мария е добрия пример. Както видяхме в историята, която Стефче прочете току-що в Лука, виждаме, че Марта и Мария имаха първата си среща, поне според Словото, с Исус. И разликата между тях двете е всъщност, че едната имаше животопроменяща или животоопределяща среща с Исус, докато другата просто си прекарваше готино, даже посмея да се скара на Исус. Като му направи забележка, нали, защо Господи не накара сестра ми да ми помогне, което, нали, звучи логично. Обаче всъщност Мария имаше това животопроменяща, тази животопроменяща среща с Господа и седна в неговите нозе. Като, разбираш, тя беше пример за нейната сестра. И всъщност има и много определящи думи в този пасаж, които Исус казва. Но едно е потребно. И Мария избра добрата част, която няма да се отнеме от нея. Всъщност, интересното е, че Господ не пояснява коя е тази добра част, която няма да се отнеме от Мария. И това, което аз разсъждавах, е, че същото време сестра и беше там и тя беше живия пример за нея. И нямаше нужда от много обясняване, от много думи, защото всъщност това, което Исус искаше от Марта, беше това, което Мария направи. Абсолютно същото, без разлика. Разбира се, в крайна сметка Марта не се осъзна и малко по-късно на следващата история, всъщност тази, която днеска разглеждаме, тя отново прислужваше, докато Исус беше дошъл да се срещне с тях и да има среща с тях. Тя отново присъждаше, отново шеташе, отново се безпокоеше. От друга страна виждаме Мария, която беше приготвила това чисто и скъпоценно миро, за да помаже Исус. От човешка гледна точка, изливането на това миро върху краката, особено в тези количества, върху краката на когото иде, от човешка гледна точка е просто едно прахосване. Но от Божията гледна точка, това беше един много силен пророчески акт за това, което предстои Исус да извърши за нас. Ключовото в случая беше, че Мария имаше тази божествена гледна точка. И интересното е как при положение, че учениците толкова дълго време бяха с него, а тя, ето вижте, борят се на пръсти пътите, в които го срещна. Каква е разликата? Защо те сякаш бяха слепи за това, което Мария виждаше в Христос? И истината е, че Мария беше разбрала кой е този добър дял, който няма да се отнеме от нея, за който Христос говори. И това е самия Христос. Самия Христос. Мирото, което беше чисто, т.е. без примеси допълнителни и скъпоценно, също проверих синоним на тази дума, скъпоценно и тя може да се преведе безценно, всъщност символизира самия Христос, който е чист, свят и безценен. И той е този, о когото се крие
истинското освещение, истинското богатство. И нещо повече, което тя всъщност беше разбрала, е, че той самия е нашето освещение, нашето богатство. И Мария беше избрала първо да потърси неговото царство и неговата правда и му се беше изцяло доверила, че всичко останало ще се прибави. Тук обаче си зададох и следния въпрос, който е доста логичен. Дали трябва да оставим нещата, които правим и да се отдадем изцяло на духовното? Звучи много така лесно. Много мислих върху тази тема и това, което всъщност снимах като заключение, че няма еднозначен отговор, тъй като Бог има различен план за всеки един живот. Някои хора ги призовал наистина изцяло само с духовна работа да се занимават, но това не е основното. Всъщност сигурното, което се отнася за всички, е едно, че първо е необходимо ние да се потапяме в Неговото присъствие, да го опознаваме, да прекараме повече време с Него и чак тогава да мислим какво Той иска от нас и съответно Той тогава ще ни открива, защото ние ще се допитваме до Него, няма със собствени човешки сили да се опитваме да вършим нещата както Мария. Както Марта, прощавайте. И понякога е нужно да направим точно това. Нещо много простичко. Да се оттърсим от шума, който е около нас, от обществения натиск, да притихнем пред него и просто образно казвам да седнем в краката му, както го направи Мария. Защото там се намира истинската сила, чрез която ще можем да извършим призива, който Господ ни е дал. В предната глава, всъщност второто място, на което се споменава за Марта и Мария, се разказва за възкресението на Лазар. И бих искал да видим там всъщност има много интересен отново сравнение на отношението на Марта и на отношението на Исус. Става дума за 11 глава на Йоан. 11 глава на Йоан, прощавайте. Двадесет и първи стих първо ще прочета, като забележете, че думите, които Марта и Мария казват, са абсолютно еднакви, няма никаква разлика. Обаче отношението е различно. Тогава Марта каза на Исус: Господи, ако ти беше тук, брат ми нямаше да умре. Но сега зная, че каквото и да поискаш от Бог, Бог ще ти го даде. Сякаш пак тя знаеше какво трябва да се случи и тя му подсказа, така да се каже, докато Мария по-късно отива, 32 стих, и така Мария, като стигна там, където беше Исус и го видя, падна пред нозете му, отново в неговите крака, и му каза: Господи, ако ти беше тук, брат ми нямаше да умре. Исус, като я видя, че плаче, и че юдеите, които я придружаваха, също плачат, потресе се в духа си и се смути. И попита: къде го положихте? И казаха му: Господи, елай виж. Исус се просълзи. Далеч съм от мисълта, че Исус нямал да възкреси Лазар, ако нали, Мария не е отишла с това отношение пред него, но мога да видя, че Исус се впечатляваше от нейното отношение. Това беше важното за него и той обичаше, когато Мария идваше пред него в неговите крака. И интересното е, че винаги можем да забележим Мария как стоеше в неговите крака. И в трите истории. Нали, първо седна, за да слуша словото му. След това отиде пак краката, за да плаче. И третия път отиде, за да го помаже. Друго нещо, което исках да споделя, което всъщност и Стефчо спомена, то е много ключово. В Евангелията на Матей и Марк се добавя, че където и да се проповядва благовестието, ще се разказва за нейния спомен. Това, което тя е сторила. Това ни говори, че тая жена е била жена на вяра и че наистина оставила дълбока следа. Не защото е свалила огън от небето или защото така е привлякла общественото внимание към себе си и някакси всички са се вълнували от нейното присъствие, а поради едно много простичко решение. Тя избра да стои в присъствието на Христос и да слуша Неговото слово, това, което Той има да каже. Често ние не си правим дори най-малките крачки, които са да седнем, да прочетем няколко стиха от Словото, да се молим, да имаме време с Него, да го опознаваме, да го търсим. И после се чудим или се питаме, ядосваме се, че не виждаме чудеса, че все нещо не ни върви, искаме нещо по-така да видим. А всъщност,
Ние сме слепи. Когато ние стоим далеч от Него, ние сме слепи. И ние не виждаме, че Той реално върши тия чудеса и Той реално излива мощно помазание върху нас и в живота ни. Но всъщност, какво значи да сме далеч от Него? Кога сме далеч от Него? Това е когато не правим целенасочени крачки на приближаване към Него. Няма средно положение в взаимоотношението ни с Христос. И се замислих, че сега аз съм близо до Стефчо и мога още да се приближа и още да се приближа, обаче в даден момент вече ще изглежда много странно, смисъл няма на къде повече да се приближа. Докато взаимоотношенията ни с Бога, нещата стоят по обратния начин. Там винаги има още и още и още и още и даже е препоръчително да го правим. И се замислих за някои практични стъпки, които можем да направим, защото в интерес на истината Господ не е в момента, Исус не е физически пред нас и ние не можем да седнем и да се наслаждаваме в Неговите крака. Но какво можем да правим? Той ни е дал Словото си. Дал ни е Святия Дух, който да обитава в нас. Дал ни е велика привилегия да издигаме глас на молитва и на хваление. Овластил ни е с Неговата власт в името на Исус, с която можем да събаряме всички мисли, които се дигат високо против познанието на Него. И не на последно място подарил ни е църквата, братите и сестрите, които сме събрали в момента, които да бъдат наша подкрепа и наша опора. И от известно време това, което вълнува сърцето ми, е сряда. Това, което се случва в момента, мястото, на което сме в момента и името, в което сме се събрали. Искам да ви насърча, наистина аз насърчавам и себе си по този начин, че срядата не е време, което просто да дойдем за да си починем, защото сме изморени, малко да релаксираме, да си кажем две-три хубави приказки с приятели. Дори не е време, в което да си загреем стола за официалната служба в неделя, така да го подгреем. Не е това причината. Основната причина е, че Господ иска да се срещне с нас. И Той е казал, обещава е, че когато двама или трима сме се събрали в Неговото име, Той е посред нас. И Той върши делото си, независимо дали го чувстваме, независимо дали го усещаме. Така че, нека се възползваме от тази уникална възможност, която Господ ни е дал. Наистина да се хванем и да дадем също, да оставим тази дълбока следа, която Мария остави. И аз самия се запитах, какво искам да оставя на поколението след мен? С какво искам да бъда запомнен? И това със сигурност е, че искам хората да се приближават до Господа, когато се сещат за мен. Това е, което аз искам да оставя. Това е, което и Мария остави. Да. Сега обратно към историята. В библейски времена е било обичай, така по-уважаваните гости да бъдат помазани с миро, главата им да бъде помазана. И така, според сметките на Юда, това миро, този един литър чисто миро и скъпоценно, е било на стойност 300 динария, което е годишната заплата на един мъж тогава. Еквивалент в днешно време би било, може би, около 20 хиляди лева, да речеме. Това са мои сметки, може да не съм прав. Но това скъпоценно миро, поставено пред безценния Христос, то загуби своята стойност, поне за Мария. Разбира се, на Юда му досвидя, но Мария го жертва с радост. Забелязвате ли, че Мария тук втори път постъпва сякаш ирационално, нелогично. И тя бива порицавана от рационалните хора. Но бива похвалена от Бог. Защото Божието логично често е нелогично за нас. Докато Юда в контраст на Мария, той се мислеше за много логичен, за много рационален. И имаше вдъхновението да
каже нещо много духовно, с което си мисля, че ще впечатли Христос и околните. Но всъщност ефектът беше обратния. Защо? Защото Юда не познаваше сърцето на Христос. Защото Мария пък от своя страна, тя го познаваше. Тя познаваше сърцето на Христос по-добре от неговите ученици, които всеки ден бяха с него. Възможно ли е ние да сме с Христос? Ние да сме дори физически в една стая с него и да не сме с него? Да, Юда е един пример, но друг пример е Марта. Марта, която прислужваше на трапези. Докато Мария беше в краката на Христос, както сами спомена, и тя слушаше, и тя го изучаваше. Докато Христос изливаше сърцето си, Мария беше там и попиваше. Е, това е разликата. И двете бяха в една стая, но едната шишетеше, а другата слушаше и попиваше. Затова Мария, без да си дава сметка, тя изпълняваше Божията воля, защото тя мислеше като Него. Прекарвайки време с Него, тя започва да мисли като Него, без дори да осъзнава, че това, което прави, е богоугодно. И отново контраст между Юда и Мария. Защо Мария беше с Христос? Защо прекарваше време с Него? За да дава, да даде. А Юда, за да взима. Мария даде 20 000. Мария даде своето достоинство, като седна в нозете му и избърса с косата си неговите нозе. И тя даде себе си. Докато Юда бъркаше в касата. И въпрос е, ние бъркаме ли в касата или даваме? Защо идваме? За да взимаме? Защото тук е купона? Защото има хубава музика? Или се видим с приятелите си? Или идваме за да дадем себе си? Ние осъзнаваме ли, че аз съм църквата? Ти си църквата. Не е хвалението църквата, не е словото църквата. Ние сме църквата. Когато аз идвам на църква, аз донасям църквата. Вие донасяте църквата. Ние се събираме заедно и ние сме църквата. И когато някой не идва съвсем целеустремено, той лишава другите от себе си. Как можеш да изявиш Божията любов от вкъщи? Общението е църквата. И така, моят призив и всъщност Божият призив е да идваме с правилната нагласа, да идваме за да даваме, а не за да взимаме. Защото доста е хлъзгаво да идваме за да взимаме, защото в един момент ще станем разочаровани. И много хора поради тази причина спират да идват. Или пък пренебрегват средата като една невероятна възможност да си послужим и да сме заедно в Божието присъствие. Стефче спомена и за Юда. Аз също искам да кажа няколко думи относно него, понеже достатъчно казахме за Марта и Мария, но Юда също е основен персонаж. И всъщност това, което той искаше, е нещо простичко. Просто мирото да се използва за благословението на сиромасите, което от човешка гледна точка и дори от християнска гледна точка е нещо много добро. Дори не е лошо, то е много добро. И даже погледнах стиховете, в които Христос, в един превод, който Христос казва, че сиромасите винаги са, нали, между нас. И тази препратка беше от Второзаконие 15 глава, 11 стих, където се казва:
Защото сиромасите никога няма да липсват от земята ти. Затова ти заповядвам, Господ заповядва на израелтяните, да отваряш ръката си към бедния и към осиромашелия си брат в земята си. Ами в интерес на истината, Юда много добре си беше научил теорията и сякаш чисто човешки много трудно да се разпознае тези лоши мотиви, които той имаше. Много е трудно. Истинските ученици обаче са тези, не тези, които назубрят материала, само колкото да вършат тройката, но са тези, които отделят достатъчно време и се посвещават на ученето. Ходят на консултации и впоследствие биват запълнени от техните учители. Като много често в университетите, точно те са тези, които стават по-късно и асистенти на професорите. И по същия начин, тези, които прекарват време с Христос, учат се от Него, екипират се с Него, с Неговото Слово, допитват се до Него, приличават се на Него. Точно те са тези, чрез които Той ще върши делото си в последствие и ще поверява, когато над малкото сме били верни, ще ни постави над многото, ще ни поверява нови и нови неща. И ние имаме перфектната възможност, не просто заради нещата да го направим, но имаме перфектна възможност да партнираме на Господа. Не знам дали осъзнаваме, когато говорим за това, какво всъщност имаме в предвид. И също така виждаме Юда, в Юда виждаме и себе си, защото ние често използваме добрите си дела, за да се оправдаем пред Бога и пред собствената си съвест, когато не искаме да направим нещо, което Бог иска от нас. Често го правим и с парите си, и с времето си. И Господ ми вложи в сърцето един пример от Деяния 6 глава. 6 глава. Ще прочита няколко стиха набързо. А през тези дни, когато учениците се умножаваха, се надигна роптание измежду гръцките юдеи против еврейските за това, че при всекидневното раздаване на потребностите техните вдовици били пренебрегвани. Тогава 12-те свикаха всички ученици и казах: не е добре ние да оставим Божието Слово и да прислужваме на трапези. И така, брати, изберете измежду вас 7 души с добро име, изпълнени с Божия дух и с мъдрост, които да поставим за посрещане на тези нужди. А ние ще постоянстваме в молитвата и в служение на Словото. И това предложение се хареса на цялото множество. Сега, разбира се, няма никакъв, не е проблем. Даже те назначиха хора, които да се занимават с грижата към вдовиците. И това е нещо добро. Но тук ключа не е толкова кое е действието, което Бог иска да извърши, което Бог има за нас, а когато Той ни го каже и когато Той ни предизвика, ние да го направим, ние да се покорим и да го направим. И се замислих, примерно, Павел, който, нали, написал по-голямата част от посланията в Новия Завет, какво щеше да стане с... Дали щяхме да имаме тия послания, ако той, примерно, тук се беше подал над натиск и не беше устоял на това, което Господ го водеше да направи. Слава Богу, това не се случи. И като заключение, искаме да представим Мария отново, която, за разлика от тълпата по това време, беше разпознала момента, в който Месията се явил за първи път на земята. Тя беше разбрала, че няма време за губене и че това е точния момент, в който тя има единствената неповторима възможност, която нямаше да се върне след това, за да прекара време с Господа и да черпи повече от Него. И Словото ни казва в 2 Коринтияни 6 глава 2 стих, че сега е благоприятно време и сега е спасителен ден. Не днес е спасителен ден, а сега. И аз си казах, много често сутрин ми се спи и си казвам, и ще остава за по-късно четенето, за вечерта ще го остава, нали? Пак е същия ден. Ама след това прибирам се и съм изморен от работа. Оставам го за следващия ден и си казвам, той Господ, нали, не е законник, той ще ми прости. Да, обаче истината е, че Господ ни е призовал за един превъзходен живот. И искам още нещо да кажа, когато говорих за тройката и учениците, пропуснах да кажа следното, че много често ние сякаш драпаме, насилваме се, чудим се по какви начини само и само да стигнем до рая. Нали? Да влезем в рая, да се окажем на правилната страна на Божията порта.
Но всъщност Господ ни е призовал да не бъдем като тройкаджиите, да се стремим, както и Павел се стремеше да вземе небесната награда. И наистина да извървим това поприще. А това поприще е попрището на превъзходния живот, който Господ има за нас. Господа ни благославя. Амин. Благодарим ви. Много така насъчително и радостно, близо до Господа. Близостта до Господа всъщност ни променя и ни дава ново естество, с което служим и живеем. И Господ е по-скъп от всичко останало. И като го видим като по-скъп от всичките ни блага, сме готови да дадем всичко и себе си страхотно. Ами, сега, като знаем, че сега е времето и сега е момента, като знаем, че ние сме избрали да се съберем и да се един друг насърчим и да се сглобим в едно тяло, страхотно, да го използваме това време и да издигаме глас към Господа, защото Той е много далече, всъщност тук между нас и ние сме Неговото тяло. И така да творим и да променяме историята, защото това е което правим. Ние променяме историята, пишеме така, както Господ иска. Градим Неговото царство. Не като хулим този и онзи и ги връзваме и ги махаме, но като издигаме Исус Христос. И така по този начин се променя целият свят. Така че в молитвата ни има огромна сила. И ще ви покана да се изправим, ако не сте изморени, много, прекалено много, и да се молим, и да имаме